и двете от Съветски съюз. Анна Алябиева, Казахстан, Силвия Митева, четвърта поред, Милитина Станюта, Беларус, Зейхаб Жавалди, извинете, Жавадли, Азербайджан. Това е нейният единствен финал днес. Виктория Шинкаренко, Украйна, Делфин Ледов ще завърши. В гимнастиката. Пирует със смяна на позицията на тялото. Точно така. Освен това, тя започна на съчетанието с много сложен пирует. Смени позицията на тялото и позицията на уреда, без да нарушава рисунъка му. Това беше доста сложно. Като цяло силно съчетание, много атрактивно и много сложно. Въпреки малката грешка, беше силно. Рускините по традиция са отлични изпълнителки с лента, така както българките от преди 20-30 години въведоха най-добрата техника с обръчи и с топка. Лентата е много труден уред. Човек, ако не е пипал лента, не може да допусне, че 7 метра е цялата дължина. И е трудно да я отлепи човек от земята. А тези строги съдийки наблюдават рисунъка и да не би случайно крайчеца на лентата да оближе земята, както се изразяват по тренировъчните зали. Кое е най-трудното? За какво трябва да следим сега? Сега трябва да следим непрекъснато за движението на лентата. Много е важно от начало до край лентата да бъде в непрекъснато движение, да не пада по земята, да се работи равномерно, да не бъде рисунъка на импулсия, да бъде равномерно и да прелива.